Продължава разследването на авиокатастрофата в граф Игнатиево, при която в петък загинаха двама опитни пилоти. Нови огледи на мястото на инцидента трябва да дадат повече яснота за причините за разбиването на учебно-бойния самолет. Три са версиите, по които работи военната прокуратура след авиокатастрофата на граф Игнатиево. Ще се разследва човешка грешка, техническа неисправност или неправилно зададена команда. Траурът във въоръжените сили заради кончината на майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин продължава 3 дни. Какви са причините за катастрофата, все още не се знае. От военната прокуратура в Пловдив търсят отговори, но това ще отнеме време, обясни нейният ръководител. Дали е пилотска грешка, т.е. човешка грешка, или пък техническа, или пък някакви неправилно зададени команди от командния център. Това ще се установява и със сигурност ще го установим, само че няма да стане толкова бързо, тъй като ако има грешка в командването, едва ли те ще ни съдействат изцяло. Тоест, ако има такъв момент, ще трябва да установим по трудния начин. Отговори какво се объркало в последните секунди на полета трябва да дойдат и от черната кутия на разбилия се L-39 Албатрос, която вече е намерена. Общо взето е сравнително запазена. Бившият министър на отбраната Велизар Шалманов поиска разследване, което точно да установи какво е довело до катастрофата. Неисправност, пилотска грешка или неправилна команда. Тези причини трябва да бъдат намерени и се надявам те да не бъдат намерени по лесния начин за техническа неисправност или летателна грешка, а да бъде решен истинският проблем на българската авиация. Според него, под сериозен въпрос е дали провеждането на подобни авиодемонстрации е добра идея на фона на малкото летателни часове на пилотите и старата техника. Причините са поне три. Нямаме достатъчно самолети и хеликоптери. Второ, че нямаме достатъчно пари, за да ги поддържаме в изправно състояние и съответно да осигурим вероятно и достатъчно гориво за това. И трето, че по някаква причина поддържаме много повече на брой летци от това, което е необходимо. Според друг негов колега, Красимир Каракачанов, причината за инцидента може да е много ниската височина на полет. Самолетът е бил на 50 метра. Това е много-много под допустимата долна граница. И според мен това ще излезе причината. От такава малка височина, една неволна малка грешка, едно елементарно разсейване, при скорост близо 500 км в час, нали се сещате, че тук всичко става въпрос за част от секундата. А в минутите преди 10 часа пред входа на авиобаза граф Игнатиево дойдоха фенове на авиацията, които не бяха разбрали, че шоуто е отменено. Дойдохме специално за шоуто от Нидерландия. Това можеше да е последния път, в който да видим МиГ-29 в полет. У нас нямаме такива изтребители. За новините на Нова, Добромир Николов. Сега авиоекспертът Тодор Иванджиков е на пряката ни линия. Здравейте, господин Иванджиков. Радвам се, че приехте поканата ни. За съжаление, не се радвам, че ще разговаряме с вас по отношение на такава трагедия. Здравейте, добро утро на всички. За съжаление, това е поредна катастрофа, която се случва в ВВС. И много тъжно за моите съболезнования за роднините и още всички колеги. Наистина, тук съм разочарован това, което видяхме и което се случи. Определено ще трябва да се търсят корените причини за тази катастрофа. Не в първичното, че е паднал самолет, че са загинали прекрасни пилоти. А в авиацията, ние, като търсим корени причини, имаме едни правила, които търсим 5 пъти. Защо да стигна наистина до причината на поредната катастрофа в ВВС. И наистина този път трябва ръководството на ВВС и държавата да седнат и да се замислят по този начин дали трябва да продължаваме да губим самолети като техника и пилоти, инструктори, с които губиме кадри, важни за обучение на млади пилоти. За какво конкретно е хубаво да се замислим като начало? Казвате, пореден инцидент, за съжаление, във въздуха, военновъздушните сили, държавата, изпълнителната власт трябва да се замисли за какво. Знаем колко, какъв е налетът, т.е. колко много малко са летателните часове. Знаем обаче, че в момента се гледа на три възможни версии за тази трагедия. Човешка грешка, евентуална техническа неисправност или пък неправилно зададена команда. Какво виждате вие? Ами, силно ще повторя доста от колегите, които са се изказали по медиите вече. Аз съм извън България в момента, но
причината как може да... Една от трите причини. Ние пак ще трябва да изчакаме. А както винаги казвам, черната кутия е едно от нещата, които трябва да кажем. Височината е ниска. Това е истина. Маневрата завоя е доста остър на тази ниска височина. Виждам, че при цялото падане те не са могли, може би дори да са се били катапултирали, щяха да загинат. Нека да ги чакаме. Тук определено като специфична грешка няма да кажа нищо, а ще оставя експертите и звеното за разследване да си намерят причината. Но основната причина, която казахме, налетите, защо продължаваме с пилоти, инструктори, военни да правим демонстрации, това също трябва. Повечето държави си имат специална група, която прави демонстрации, която прави страшно много полети, тренират първо на много голяма височина, за да изчистят грешките. И след това тази група, която да прави демонстрации, тя си специална за демонстрация. Ние губим в момента двама пилоти инструктори. Защо трябва да го правим това нещо с пилоти инструкции, тези демонстрации? Наистина трябва да се промени начина на подхода на привличане на младите кадри, защото по този начин правим точно обратното. Това, с което нашата асоциация се опитва да привлечем кадри, виждам, в същия ден правихме нещо много красиво, много хубаво, да поставяме нов световен рекорд в авиацията и един час по-късно се случва това нещо. Наистина трябва да не се покрива, защото при военните има вътрешни правила, скриват се някои неща за публиката, което е окей, но обаче тук трябва да се намери, пак казвам, коренната причина, парите, недостатъчното часови полети и техниката, дали се поддържа правилно. Дали е една техника, която се поддържа, било и 30 годишна, тя е летателно годна. Но нали да не трябва да минам вече на по-нов модел самолет при обучението. Имаше такива намерения преди години, но до там беше. Господин Иванджиков, сутринта слушах, макар и за кратко, но успях да чуя професор Димитър Недялков и полковник Владимир Миленски. Като професор Недялков е преподавател във Военната академия при Виктор и Мира в Здравей България. А той казва така, да. Това, което гледах като записи, отказът на техниката е абсолютно възможен. Възможно ли е да се касае за техническа неизправност? Сега този самолет, доколкото разбирам, аз ме поправете, ако греша, е бил ремонтиран, т.е. върнат е от ремонт. Така е. Обикновено понякога, когато самолетите минават даден ремонт, само че този самолет, аз не знам колко час е направил след ремонта, защото този ремонт е бил преди 3 месеца. Понякога има дефекти, които се вкарват, такъв е термина, вкарват се от момента на експлоатацията на самолет. Но аз не мога да го кажа това нещо в момента, дали е вкаран от прегледа на самолета, който е направен, или е пилотска грешка. Може да имаме проблем в управлението на самолета. Това може ли да се провери обаче, за което говорите вие? Някъде там в документацията? Аха, в черната кутия. Да, ще покаже точно къде е, какво е отказало, плюс разследването от части, които са останали под самолета. Всеки детайл се разглежда много детайлно и може да покаже дали нещо се е скъсало, нещо е станало, за да предизвика тази катастрофа. Тази информация, която е вътре в черната кутия, възможно ли е да бъде увредена заради самия сблъсък с земята? По принцип понякога се случва, но има вече достатъчно добри апаратури, макар че тези черни кутии са стари, които да извлекат цялата информация от нея. Надявам се да възстановя всичко, което е вътре и да видим, т.е. да се видят докладите, няма да ги видим със сигурност, но да се видят докладите от експертите, за да могат да направят анализ. И да стигнем до третия елемент, като възможна версия, по която работят и разследващите. Неправилно зададена команда. Чухме и във видеото, което е обобщение от новините, че ако се касае за нещо подобно, ще се стигне до него по трудния начин. Със сигурност. Държавата ни е такава, че малка и всеки се познава и обикновено не смеем да кажем истината, гледаме да прикриеме нещата с оправданието, че да, ще се оправяме, следващия път ще няма да е така. И за жалост, пак се случва така, ако не променим нещо генерално, ако наистина тази команда е подадена, аз въобще не твърдя и не искам да се тълкуват моите думи,
Тук трябва да се вземе отговорността от хората, които знаят какви команди са подавани и този път наистина да не се прикриват. Знаем, че искат между колеги винаги гледаме да направим стъпка назад, за да не сме много крайни, но авиацията не търпи компромиси. Как може, господин Иванджиков? Търпи компромиси и трябва да се вземат крайни мерки този път. Ще ви върна след малко на това, с което завършихте току-що като изречение, че авиацията не търпи компромиси. Само да довършим, могат ли тези команди, всяка една от командите, която е била подадена на пилотите, да бъде някъде разписана ли е тя, да се види това нещо, да се провери, да бъде документирано ли е това? Трябва да е записана някъде. Да, трябва да е документирано. Добре, продължаваме да търсим. 100%. Про мен може и самото военно РВД да има тези записи. Експертите, разследващите, знаят къде могат да намерят тези записи. Ще продължим да задаваме въпроси и по отношение на начина, по който е протекал полета от гледна точка на зададени команди. Човешка грешка, техническа неизправност, неправилно зададена команда. Това са трите версии, върху които работят разследващите. Съболезнования още веднъж на всички близки, на семействата. Изключителна трагедия. За съжаление, поредна такава в българската авиация. Казахте го и вие. Авиацията не търпи компромиси. Връщам ви на това, което казахте. Цитирам вас. Дайте да набележим три неща според вас, които са ключови в момента и спешно належащи да се впуснат в действие А от военновъздушните сили и Б от изпълнителната власт, от законодателната власт. Първото нещо е бюджет, по-голям. Колко са необходими според вас? Извинявайте, колко са необходими според вас? Вижте, когато се говори за пари, се прави бизнес план. Т.е. трябва да се направи да се видят колко полета е необходимо наистина, за да подобриме летението на пилотите. В съседните държави, ако знаете колко многократно повече тренировъчни полети правят. Дайте да направим сравнение за тренировъчните полети. Колко, например, вземете една държава. Румъния, Гърция, Турция, Румъния го правят. Поне 10 пъти повече тренировъчни полети. Многократно, многократно. Наистина, това, което беше в миналото, затихна и нашата авиация почти презамена, както го казват някои от колегите. Наистина трябва за бюджет, нали, говориме, трябва да се направи първо калкулация, колко полети ни трябва повече, защото това аз би го сложил като втора точка, нали, че трябва да се увеличат полетите, обучаемите. И според мен, трето нещо, демонстративни полети трябва да се правят от група пилоти, които ще правят само демонстрации. Ако искаме да привличаме кадри, нека си направим една група, която ще прави демонстративни полети, които трябва да летят страшно много, на голяма височина, и да не правят рискови полети пред младите хора, пред зрителите, с които привличаме младите кадри към нас. Това е за бюджета. Други две стъпки можем ли да набележим? Мерки? Другите две стъпки е програмата за обучение на пилоти. Колко, с какви самолети трябва да ги обучаваме? Колко повече полети трябва да правят, за да станат инструктори, за да станат пилоти? Свалили сме границата много ниско. Трябва да дигнем границите на обучение. Трябва да помислим вече върху VR обучение, които допълнително да помагат на пилотите, както на всяко обучение вече в света, във всеки трасъл. VR обученията наистина страшно много помагат. Втората стъпка е обучението на пилотите. Там трябва да се направи по-добра програма с повече полети. И третата стъпка? Мисля, че трябват нови хора в управлението навсякъде. С друго мислене, с ново мислене, което наистина да нямаме тези компромиси, които си правим, защото сме колеги, приятели. Има ли нещо, което трябва да добавим по отношение на договори за ремонт, смяна на компании, които ремонтират? Знам ли аз в момента абсолютно... Това са детайли, които ако влезем в тях, ще е дълга темата. Защото и на тема договори за ремонти и така нататък, там са пак свързаности между хората в управлението на ВВС и познати, където аз не искам да влизам. Много дълга тема е, там трябва също да се задълбае, но не мисля, че това е чак коренната причина. Разбрах ви. Очаквам ви обаче... Корените причини са първите две точки.
Очаквам ви обаче в студиото отново. Ще ви потърсим отново, когато се приберете в България. Ще ви очаквам тук при мен, за да продължим този разговор. В крайна сметка ние като журналисти също носим отговорност от гледна точка на това да не спираме да говорим и да задаваме въпроси по теми, които буквално вече губят човешки животи всъщност. Проблеми, които губят човешки животи. Благодаря ви още веднъж. Аз ви благодаря на журналистите, защото вие сте критиците, вие сте очите, които гледате страните. Задавайте въпроси колко се може повече. Дано получавате и верните отговори. Дано ги получаваме и дано да има смисъл от зададените въпроси. Да, защото и това е една отделна тема на разговор. Благодаря ви. Да получим заедно резултата. Дано. Благодаря и аз. Хубав ден. Тодор Иванджиков в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред.